Матчът в Смолян започна с домакинско превъзходство. След няколко пропуска родопчани все пак стигнаха до гол. В 24-та минута главният съдия Димо Димов отсъди дуспа за Родопа, след като топката удари ръката на Веселин Празов в наказателното поле на Локомотив. С изпълнението се нагърби Теодор Стефанов, който не сгреши и даде аванс на домакините. От тук до края на матча по-добрият отбор бе този на Локомотив. Гостите наложиха натиск и Божидар Костадинов изравни в 34-та минута. След паузата смърфовете стигнаха до пълен обрат. В 78-та минута резервата Аксел Велев кара за 1-2, а в 87-ма минута Александър Александров оформи крайното 1-3. Преди този гол се стигна до спречкване между футболистите. Елмир Мустански и Даниел Маджаров се сдърпаха, след което на терена нахуха всички футболисти на двата отбора и техните щабове. В крайна сметка напрежението бе потушено и Мустански и Маджаров получиха червени картони. Жълт картон от състава на Родопа получи Любослав Петров. В друга среща от кръга Саяна Хасково изпусна победата в Раковски. Хасковлии поведоха с 0-2. След попадение на Веселин Марчев, но през второто полувреме Секирово стигна до равенството след голове на Илиян Йорданов. При същия резултат завърши и матчът между Свиленград и Ботев. За граничарите точен на два пъти бе Емилиан Зотев, а за домакините две попадения вкара Александър Карталов. В друга среща Димитровград направи нулево реми с Розова долина.